Здравейте, приятели! Аз съм Даниела, първият експерт в България по антистрес арт-терапия и моята мисия е да помагам на жените да бъдат по-здрави, по-щастливи и в хармония с себе си и с другите. Днес ще направим една специална медитация за свързване с нашето дете. Както знаете, с антистрес терапията, освен да се свързваме с нашето дете, ние се отърваваме от стреса, така че това е една моя много така близка тема за свързването с детето. Ако все още не си успяла да гледаш моят безплатен мини курс как да трансформираме стреса, може да го свалиш, ще поставя линк отдолу в описанието на медитацията. Също така, каквито и въпросите имаш, можеш да ми ги зададеш. Питат ме често защо е важна връзката с нашето вътрешно дете. Защото всъщност ако нашето вътрешно дете не е задоволено, ние няма как да получим радост от живота. Да имаме яхта, да имаме огромен палат, да имаме най-високата длъжност в нашата компания, няма никакво значение, когато всичко това ни носи радост. А за да ни носи радост, ние трябва да имаме връзка с нашето дете, трябва то да е щастливо и неговите желания, които не винаги са скъпа кола, престижна работа и така нататък, да са задоволени. И когато ние избягваме тази връзка, този контакт, той ни говори, дава ни знаци, но когато не обръщаме внимание, често се случва да изпадаме в депресии, в състояние, в които не се чувстваме добре. Именно поради тази причина реших да направя тази медитация за свързване с детето. Ще те помоля да се настаниш удобно в комфорта на своя дом, както ти е удобно, легни, седни, наистина, както се чувстваш добре. Поеми дълбоко въздух, издишай и в своя темп и ритъм затвори очите. Вдишай, издишай. Усети какво се случва с тялото ти. Какви чувства усещаш? Какви мисли нахлуват в главата ти? Може да са приятни, може да са неприятни. Чувствата също така може да са приятни или неприятни. Остави ги. Просто се наслади на момента, на музиката, на медитацията, на отпуснатото тяло. Не се противопоставя на нищо. Дори да се разконцентрираш не е проблем. Просто върни фокуса си върху процеса. Сега се фокусирай върху дишането си. Вдишай и издишай. Нека дишането да се случва леко и гладко, без напрежение. Усети дали изпитваш напрежение в тялото си. Ако има такова напрежение, позволи му да изчезне. Просто се отпусни. Открий къде е детето в теб. Как усещаш това дете? Какви емоции има това дете?
Може да се сетиш за някой хубав детски спомен. Можеш да изпиташ емоциите на това вътрешно дете. Можеш да усетиш неговите чувства. Позволи на тялото си да се свърши с това дете. Това дете ще донесе промени на твоите емоции, на твоите чувства. Просто той е свързано с твоето дете. Каквото и да усещаш. Свърши с него, чувствай го, усети го. Почувствай го близко до себе си. Усети чувствата му. Какво иска това дете? Какво иска да ти каже това дете? Усети нуждите му. Попитай го какво иска и от какво има нужда. Изчакай да видиш какво ще излезне наяве. Какво иска да каже това дете? Просто се довери на отговора му. Довери се на първата мисъл, която идва в съзнанието ти, след като зададеш въпроса. Сега го попитай, с какво може да му помогнеш. Ако е необходимо да изградиш по-здрава връзка, хвани неговата ръчичка. Пукали неговата главичка. Пушни го. Нека да усети твоята близост. Нека да усетите топлината, която се давате взаимно. Ако е необходимо, слушай го в своя скут. Стойте скушени и просто се усещайте. Усещай се. Чувствай го. Наслаждавай се. Това си ти. И сега, когато сте толкова близо едно до друго, го попитай. От какво има нужда? Какво иска да ти каже? Има ли нещо, което го притеснява? Чуй отговорите. И сега в пространството и в мястото, където се намирате, усети как връзката става все по-силна,
и все по-здраво. И от тази прегръдка, в която сте, как започвате да се сливате и да ставате едно, лека по лека. Просто се наслаждавай на момента. Няма значение какво се случва в съзнанието ти. Усети как сте едно цяло. Фокусирай се върху целият този процес. Фокусирай се върху себе си, върху детето. Може да направите нещо заедно, нещо, което е поискало от вас. Да поиграете, да порисувате, да попеете или да хапнете сладолед, да поплувате в морето, да се разходите в някоя гора. Направете каквото е необходимо да се свършите с вашето дете. По най-добрият начин. Защото това си ти, твоите чувства и емоции. И остани в този процес колкото време е необходимо. Наслаждавай се, свързвай се, говорете си. Кажи, че си до него, че го разбираш и повече няма да го пренебрегваш. И съжалява за изпуснатите ви моменти. И от тук нататък няма да има такива, защото вие сте всеки ден заедно, защото вие сте всеки час заедно, защото вие сте всяка една минута заедно. И това е процес, който няма край. Има само наслада и радост. Наслади се. А когато се готова, отвори очи и ела тук и сега. Ако усещаш, че е необходимо продължи с процеса, аз ще спра това видео и можеш да го правиш колкото пъти искаш, когато усещаш, че тази връзка е слаба, когато усещаш, че му обръщаш гръб, или във всеки един момент, когато искаш да намериш силата вътре в себе си. Чао от мен, целувки.